На село, в една къща, така се стекли обстоятелствата, че трябвало да си живеят заедно свекър, свекърва, снаха, деца, мъж. И противно на всички очаквания, те си живели в мир и разбирателство. Седат вънка и си пият чая един ден и свекърата вика: Ей, снахо, снахо, хубаво ни е къщето. Ама трябва да се боядиса, па нема с какво. Леле, тази снахата скочила и с един нож раз и отрезала с един замах брадата на свекъра. Направила една четка, фанала и бойдисала къщата. На другия ден седат, пак пият чай и свекърата пак вика: Ей, снахо, снахо, ама поосвежи ни се къщето. Его са обаче тия прозорци и те стари, и тех трябва да ги бодисаме, ма нема с какво. Снахата пак скача с един нож раз и отрезава мустаците на дедото. Направила четка и бойдисава прозорците. Става така, че мъжът се прибира вечерта от работа и гледа свекъра отвънка дедото. Седи на студеното сам и мълчи. Тате, какво става, бе? Защо седиш сам тук? Оф, па не знам. Жените вътре рекли са баница да правят. Ма не знам яйца имат ли, немат ли.